Социалното влияние е причината да се държим по различен от обичайното начин в присъствието на другите хора. То е дефинирано като процес на промяна от човека, на неговите поведение, нагласи, мисли и чувства под въздействието на реалното или имагинерно присъствие на другите. Това е процес на преднамерено или непреднамерено въздействие по отношение на даден стимул. Агент на социално влияние е всеки човек, който се опитва или успява да промени у някого или у група хора поведението, чувствата или нагласите към някакъв обект или въпрос. Агентите на влияние притежават социална сила, която се изразява в принудителна, легитимна или информационна власт. Социалното влияние е насочено едностранно от източника към обекта на влияние, т.е. то е асиметрично обусловено. Неговата основна функция е осигуряването на социален контрол. Влиянието е резултат от използването на различни видове социална власт. Дефинирани са 6 категории социална власт, които са социално зависими, доколкото ефективността на властта зависи от влияещия. Тя е следствие от способността на влияещия да предоставя желани от повлиявания награди в замяна на неговото подчинение и изпълнението на поставените към него изисквания. Властта чрез принуда се базира върху наказания за неподчинение, които могат да бъдат под различна форма, като причиняване на болка, заплаха за причиняване на болка или страдание, отнемане на нещо ценно. Наказанията предизвикват враждебност и показват какво човек не трябва да прави, но не и как е желателно да се държи. След отпадане на принудата, хората обикновено се връщат към предишните модели на поведение. В основата на експертната власт стои убеждението на обекта, че източникът на влияние притежава повече знания в областта, в която се случват опитите на влияние. Хората са склонни да се влияят от мненията на експертите и това се използва в рекламите, където експерти препоръчват определени стоки или услуги, за да повишат продажбите им. Информационната власт се поражда от способността на убеждаващия да намери информация, която ще повлияе върху обекта на влияние, а именно заслужаващи доверие аргументи, статистически данни, информационни източници и разяснения. Тези средства целят да убедят другия, че промяната ще доведе до желани от него последици. Промяната в поведението е резултат от промяна и в убежденията. Референтната власт възниква, когато обектът на влияние иска да бъде като някой друг. Той постоянно сравнява себе си със своя модел-референт, има желание да му подражава и е склонен да промени поведението си, за да увеличи подобието си с него. Агентът на социално влияние единствено трябва да демонстрира поведението, което повлияваният желае да усвои. Легитимната власт се поражда от социалната роля или общественото положение на влияещия. Той вярва, че има право да изисква от обекта на влияние, който от своя страна вярва, че трябва да изпълнява поставените към него изисквания и да се подчинява. Легитимността има ограничения, които агентът на влияние не бива да пренебрегва. Например, не е нужно да награждава или заплашва повлиявания, тъй като той се чувства задължен да изпълни молба или нареждане на притежаващия легитимната власт. Според Парсънс съществуват 4 различни начина за оказване на социално влияние – възпиране, подбуждане, убеждаване и активиране. Възпирането се основава на власт, сила, заплахи и санкции. Подбуждането обезпечава подчинение чрез позитивна социална размяна, обещания и награди. Убеждаването използва аргументи, за да промени нагласите или личните цели на обекта на влияние. Активирането се основава на използването на нормативните ценности с цел обектът на въздействие да преоцени и промени поведението си в дадена ситуация по посока на желаното. Той изключва използването на възпиране и подбуждане като подкрепление.
Известни са два вида социално влияние – нормативно и информационно. Нормативното социално влияние е причина да се държим пред другите хора с цел те да ни харесат и приемат. Хората са склонни да се подчиняват на груповите социални норми, за да не бъдат отхвърлени. Свързано е с потребността да знаем кога да се държим добре и правилно в нашите взаимоотношения с другите. То е дефинирано като влияние на другите хора върху нас, което се поражда от това, че възприемаме другите като източник на информация. В обществото съществуват правила, чието следване може да ни помогне да устоим на директните опити за социално влияние. Това правило гласи, че всеки има право да откаже да изпълни нещо, което другите искат от него. Според това правило, хората не трябва да бъдат манипулирани, а директно да им бъде обяснено какво се очаква да извършат. Себенасочването защитава личния избор, правото на вземане на решения, свързани с посоката на собствения живот. Понятията социално влияние и убеждаване се използват често като синоними, но разликата между тях е съществена. Социалното влияние може да бъде преднамерено или непреднамерено, докато убеждаването винаги е преднамерено. Учените са систематизирали целите, които се опитва да постигне убеждаващата комуникация. Придобиване на информация или на материален обект от убеждавания, получаване на позволение нещо да бъде направено или мотивирането му да направи нещо определено. Промяна на мнение, убеждаване с цел продажба или покупка на нещо, промяна на навик или на личностна особеност, получаване на помощ и други. За целите на убеждаването могат да бъдат използвани различни методи. Поставянето директно или индиректно на някакво искане, договаряне, ласкателства, позоваване на морална норма, на лични взаимоотношения, критикуване, емоционални призиви и други. В резултат на убеждаващата комуникация, хората често променят първо нагласите си, а после поведението си или обратното. За да бъде успешна промяната на нагласите, значение имат характеристиките на съобщението, на убеждаващия, на използваните канали за комуникация или на самата аудитория като обект на социално влияние. Хората са склонни да обръщат внимание и да се замислят върху фактите и аргументите в съобщението, когато то е свързано с личното им благополучие. Колкото по-емоционално провокативни са съобщенията, толкова по-вероятно е да повлияят върху реципиентите. Особено ефективни са послания, които първо предизвикват страх, а след това съобщават каква промяна е необходима в поведението и нагласите, за да бъдат избегнати потенциални негативни последици. Жените и мъжете принципно не се различават по отношение на своята внушаемост. Хората се повлияват в по-голяма степен от посланията на експертите в сравнение с тези на лаиците. Робърт Чалдини описва 6 принципа на убеждаването. Първият от тях е принципът на обвързване и последователност. Същността му се заключава в стремежа да бъдем последователни в действията си. Същността на правилото за реципрочност е в пораждането на задължение страната, която е приела някаква услуга, подарък, помощ, съвет или нещо друго, да се отплати и да върне направения към нея жест. Според принципа на социалното одобрение, хората се ориентират кое поведение отговаря на изискванията на социалната ситуация и се счита за приемливо, като наблюдават как постъпват другите в същата ситуация. Това ни дава сигурност, че не допускаме грешки и се държим по социално желателен начин. Колкото повече хора действат по определен начин, толкова по-вероятно е да стигнем до заключението, че това е правилното и уместно поведение в дадена ситуация. Принципът на властта и авторитета се базира върху склонността на хората да се подчиняват на тези, които притежават власт и авторитет, да следват легитимните експерти като лекари, адвокати, членове на правителството и други. Чалдини препоръчва, преди да започнем да убеждаваме, да съобщим равнището си на експертност по дискутирания въпрос.
За да се противопоставим на влиянието на авторитетите, е достатъчно да се зададем два въпроса. Дали авторитетът действително е специалист в областта, в която се опитва да ни повлияе, и дали можем да му се доверим в конкретната ситуация. Принципът на харесване е дефиниран като склонност на хората в по-висока степен да приемат това, което им предлагат тези, които са им симпатични и които те харесват. Ние лесно казваме да на тези, които по някаква причина са ни направили добро впечатление. Харесваните хора имат голяма социална власт и влияние върху останалите. Според Чалдини има няколко начина за промяна на впечатленията от другите: да изглеждат физически привлекателни, да подчертаят приликата си с другите и да правят комплименти. Принципът на дефицитността използва склонността на хората да се стремят да имат повече от това, което трудно могат да получат. Ние ценим повече всичко, което е рядко срещано или в ограничени количества. Прилагането на този принцип изисква да обясним на хората, че това, което им предлагаме, е необичайно, уникално и е налично в малки количества. Следователно, ще могат да се снабдят с него само ако се вслушат в предложението, което им правим. В процеса на оказване на влияние хората отчитат три основни фактора: цената за постигане на желаната промяна, характера на самата промяна и желанието да се запази или промени социалния статус от страна на самия убеждаващ.